Здравейте, хора и приятели от YouTube. Аз съм Мислав Геймър и днес ще играя Minecraft Party. Добре, вечер е. Малко може да ми лаги. Не може, но то ми лаги. Така че ще си направя още един меч. На Миро, да знаете, че говоря с вас и затова се чува. Не. Така. И ще взема малко храна. Виж как го направих да е такава, да не се вижда на целия екран или се вижда. Кристияне, много викаш. Така че... Камерата пусната ли ти? Не. Да пусна. Така че... Много викаш тия слушалки. Така... Какво ще да спра? Прехора. Днес ще експлорвам една миничка, така да се каже. И за начало мисля да си направя една кирка и взех малко храна. И добре, аз преди да почна да снимам и открих ето там унази. Там. И сега от начало ли? Рестарт цъкни, пеца, или ти си го цъкнал? Рестарт ли прави? Да, кол. Това супер. Според мен, защото нямам доста факли и много искам да си направя още факли. Добре, клипа става. Надявам се да не ми спре като първия клип. 20 000. Защото аз съм качил само втория и третия. Не знам защо не ми скачи. Когато втория, първия точно, да. Не знам защо не ми скачи. И ще взема сега още малко дърво. Да, тук и пък още 5. Да е по-добре. И ще си направя още факли. Така че, да, ще го задържа. Добре, Rotten Flesh. Знаете, че докато съм в мината, мисля да спирам зомбита, но не знам. Добре, но тук има още такова. Добре, хора. Тук съм да изкопам малко камък. Добре. Добре, да спра тази вода. Не, хора, открих още гол, сега го забелязах чак. Мамо, имате ли флашка някаква не? Добре. 6 торча, хора, 4 торча. Добре, пак е нещо така да се каже. Добре, още кол. Тази мина е пълна с кол, хора. То не е, че другите мини
са празни, но просто в другите не съм копал. Толкова кол. Не ме питайте, що па с дървена кирка, защото не искам да... Защото не искам да си хъба каменната. Вау! Съм забелязал това желязо. Зад мен мисля, че имаше още желязо. Добре, ще си направя торчовете. Колко торча? Един стак. Свършим и дървото. Това според мен е лошо. Добре, хора. Аз се върна до горе и като съм там, ще пусна клипа отново. Добре, хора, ето ме. Спрях зомбита. Защото не исках да ме убият. Не исках 5 дена да си търся айтемите. Добре, направих каменна кирка. Взех си малко дърво. Желязо едно парче. Добре, хора, още 5 минути и ще спирам клипа. Просто защото вече ми омръзна. И ще го качвам. Спрях наръчно зомбита, защото щях да ме убият и 5 часа трябва да си търся айтемите. С гърката ще убият тази крава. Една пръжок. Пак е нещо. Добре, съм да пусна зомбита. И добре, в друг епизод ще си изпича айрона и нещата. Добре, хора, си оставям всичките айтеми в честа. Нямам повече място. Добре, вземай това кище.
И така. За България да пуснем това цвети. Така. И там да го наглеждаме как виси. Добре хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал и